Помните ли как изглеждаше централната пешеходна зона в началото на мандата ми? На този площад отзад нямаше две здрави плочки една до друга, а цялата пешеходна зона беше на практика непроходима. Този ремонт беше един от първите, който осъществихме, защото това е основната пешеходна артерия на града ни и изключително важна както за нас варненци, така и за туристите ни. В годините отремонтирахме десетки булеварди, стотици улици, детски градини, спортни зали, детски и спортни площадки и много други. Както се вижда, направеното от нас остава. За съжаление, Коцев и компания не успяват да завършат дори тези проекти, които им оставихме с осигурено финансиране и с избрани изпълнители. И най-тъжното е, че за 2 години и половина нямат нито един техен проект. Ако случайно виждате някой проект, който те да са реализирали, пишете в коментари.